Здравейте хора, тук отново е Крис и днес отново играя Team Fortress. Както забелязате, отново ще смених езика, просто защото ключът беше адски трудно. Трудно да играя този начин и най-вече да се снимам този начин, невероятно трудно наистина. Особено пък както моя английски не е толкова добър. И затова реших да снимам отново на нормален и да. Като казвам хубави езики, най-вероятно ще направя тъмбула, не най-вероятно, сигурно ще направя тъмбула, когато се върят 20 абоната, така че сабскрайбвайте сериозно, сабскрайбвайте и очаквайте, нали, не съм сигурен за какво може да бъде тази тъмбула, но най-вероятно ще бъде за айтеми в някой Minecraft сервер. Вие можете да видите идея кой. Естествено, когато съм леко не развит, не знам защо е толкова неудобно. Кипи. И също съм за Team Fortress. Не харесвайте тази правила. И така. Hello again, here's Chris and I'm playing in one, I think Halloween server, I'm not sure, I opened it just now. So смятам да умира, много не си. Не, поне няма да умира толкова бързо. Пак става. Добре. Така ще се влача с голямата тълпа от хора. Така че да не умира. Опа! Сериозно ли? Другия път си стелях топката на някъде. Сега така екстра време. Също ще ви показвам скина ми. Те на спрайт. Това ще направим избрах спрайт, ще го спрайт като малко отвед. Май. Копетото ми завърнаха. Тройката бъде. Аре! Как ми е напрезнало това? И мале, това ще ми бие са. Скача ли на високо това пичага? Ми е много чудно. Дюд. Аре. Как са бъгна в тая клетка? Вътре в клетка ли? О. Да, професионалният спай. Естествено. Ах! Шути. То син ли е? Нямам Optifine. Ау. Гледай са. Хедшот. Фак! Фак! О! О! 2 ме изкефи наистина много.
God damn it, you does shit. Майка ти да е. Забравих да ви кажа, можете да ми пращате всякакви покани в Steam, казвам се Джони Капахала. Можете да ме видите някъде тук. Къде съм? Вот? Не, вот. Да, Джони Капахала съм. Нямам никаква снимка, не съм си слагал. Не смятам за много наложително да имаш някаква на Steam. И... да, между другото в миналото видео, гледай го. Това ти пича врезе. В миналото видео, пак беше на ТФ, бях казал, че ще правя тъмбълка за 20 абоната. Естествено, ако има хора, които искат да участват в тази тъмбула. И разбира се, ще направя, аз не лъжа. Може да бъде за айтеми в Майнкрафт. Е такива неща. Може да бъде за Riot Points, да ме каръпа RP. В играта League of Legends. Имам 400, не 400 не много. Марец 400, защото съм пич. Това не го обещавам да знаете, да ми кажете после, че лъжа. Ако има повече от 5 записали се в тъмбулата, със сигурност един от тях ще получи нещо готино, например, готини айтеми в някакъв сервер като Ender God или нещо такова. Или за League of Legends подарък RP или директно купен скин. Може си да ми напишете профилите си в Minecraft и League of Legends. В клипа, който специално ще кача за тъмбулата, когато съберат 20 сабскрайбера. Така че пичове, не спирате да сабскрайбите. Означава много за мен и да. Той е бати пича. Също така забравих да ви кажа, моля ви се, пишете на какви игри да играя, защото съм абсолютно отчаян. И нямам си идея какво да играя, нямам си идея вие какво искате да играя. И моля ви се, не пишете коменти, които са тъпи просто. Имаше някакъв си там тъпак, сега няма да казвам точно какво имаше, няма смисъл, но аз не съм такъв, дето да прецаквам хората. Ама някакъв гейм ми пише, да, гейм истина, някакъв ми пише, какво се правите, че знаете английски. Пръдливо, аз нямам, не защото искам не защото искам да имам гледания или сабскрайбери, естествено, че да, искам да имам сабскрайбери, аз си го казвам. Ама не го правя специално за да стане известен или нещо такова. Защото ми е много фън. Знаеш колко ми пука, че не говоря добре английски. Окей, един вид, нали, разбрахте, не предполагам. То няма ли да умира най-сетне? Аре, умри, бе. Нещо ново. Окей. Особено да ми пишете какви идеи да играя, това е много важно, защото сега няма как да ви влизам под мозъка и да... нали... Вижте ми, спрайт! Яка музичка! Халинко ще е боса, както го наричаме. Като аз го наричам. Според аз не си хванах какъв е бос. Това ли е той? Изглежда. Имам да помагам на този печага. Или да умра. Зато е едно и също. Fuck it! Това ми изкефи много.
Окей, малко се убих. Що работа. Къде е той, бе? Ето го, момчето. Аре бе, искаш ли малко бой? Вземи това пълно демидж. Аре бе, исках аз да го бъб. Аре бе, тук да те убия. Добре, иска да го убия. Сигурен съм, че подсъзнателно иска да го убия. Това съм повече от сигурен. То защо ми изглежда малко син. Окей, къде е? Ето го пича. Аре бе, демоман. Така. Не. Сериозно ли бе? Абе, майнак с майнаците. Така ме пише. Нямам толкова. Имам. Ще трябва да оцеля това. Това е жена, бе! Че ме плаши! Как ти те, бе? Това е жена! Количка, брат! Окей, хора, надявам се да ви е харесал този, да го наречем инфоклип. Пишете игри, защото мисля, че Team Fortress стана доста тъпичка, само с 2 клика, да са 5. И отгоре всичко не съм никак добър, но пишете ми... не, така искам да изгря това. Не позабравете това, което казах, нали? Как се казва? Ще става да се изпълня. Аз не хочу си нещо такова. Или просто сме два тима. Не! Пак ли тая бабка, бе? Ще я набия накрая. Пак не. Аре, бе. Бабко. Къде си, макако? Аре, знам, че си беше предах. Много е вкусен, повярвай ми. Питай и другите пичове, които са яли в предах. Сериозно? Значи ние сме два тима, един срещу един и също те. Окей, ясно. Така, хора, благодаря за гледането на това видео, ако сте гледали. Долу в коментарите можете да напишете само видео, които се път, които мога да играя. Мисля, че ще знам какво казах, аз целият отговорих на всички, така че... Окей, това беше всичко от мен, завиждане и... Довиждане, просто... Довиждане, хора.